Здравейте отново! Ето две телевизорчета за автомобили. Но има проблем. Май са аналогови его. Защото сложиш на менюто и излиза всичко его. И като натиснеш, той се мъчи да избира, но не лови нищо. И двете работят, но не мога да хване нищо. Пред врага, но нищо не мога да хване. Такива АВ2 и АВ3. Но нищо не мога да хване. Нищо не мога да хванат. Няма как да го включиш. Тия съм ги купувал за по 10 на лева 15. A1 също A1 работи, но с мая на логови тунерчета. Де са с цифрови и да го прихвали нищо. Никакви канали. Ето един за ремонт. Но се отказвам. Изсипано е сок. И е изпогорел. Няма се откажем. Че се опитам се разровем интернет да видим продават ли се готови платки. Това е Sony. Човек, сега ще го покажа. Его Sony. Модел KDL 40S 5600. LED дигитал. Чекай да. Его. Но нищо не става. Ако някой знае дали са сайт или магазин за готови платки, трябва му само за захранването платката. Те са две платки. Едната тук и една тук. Две. Но не знам. За сега така седи. Защото много изгорял. Смервах няколко работи, но не ще. Никакви признаци. Никакви признаци няма. Трябва му цяла платка. Къде са изходите тук за... Кава е на другата. Здрава. Ама тази тук е залята. Иначе матрица всичко е окей. Ево. Голем телевизор. Матрица всичко е окей. Но не ще да тръгне от никъде. От никъде не ще да тръгне. Направо е ликвидирал. Два дена съм се мъчил с него. Не съм снимал видео, защото бех на работа. И само неделя по-малко, но... Не може.
Нямам и части, много за такива, кои части имам, аз сменям, а кои нямам. Не става. Ако някой знае за цели платки, ако се продават я магазин, я нещо по сайтове, нека пише. Иначе, те така че седи. Ако го занесе на сервиса, ние ще му вземат като дия си купи нов или второ употреба. Еми, това е за сега. А тия не знам. Не са лоши телевизорчетата, но не мога фанат нищо. Мъчи се да прихване каналите, но са на улу. Така че, не знам. Жал ме да ги фърлим, защото са работещи. Ама не могат да берем и части от дни, защото това е на 12 волт. Ама нека седат. За всеки случай мога потребят па за нещо. Еми това от днешното видео. Довиждане и до следващото видео.